И да почетеме паметта на Гаврил Кръстевич. 200 години е тази година от рождението и 120 години от кончината му. Тук и ние специално сме дошли за това, както и да почетем паметта на друг наш родственик, княз Стефан Богориди. Нашия сродник, господин Кръстевич, се роди на земята българска в един старопланински град в далечната 1817 година и отдаде целия си живот, отдаде всичките свои сили за благосъстоянието на българския народ. Колко е броя на българите? Те са много малко сме, за съжаление. Сега мога да ви кажа, че към 400, нито 500 хора. Само 500? Да, само 500. Обаче аз се радвам, че от дълги години тези хора, винаги до 400-500 хора, още ги има. Не се изгубиха. Църквата Свети Стефан направи се 2010 година, пряко свързано с това, че Истанбул беше културна столица на Европа, се направи списък на 10-те най-красиви сгради. И българската църква беше четвърта в този списък. Малко са хората, които знаят какво значи Свети Стефан, това място за България. Едно време, даже преди 30-40 години, наричаха го това място или го кръстиха българския Иерусалим. Не само за хаджилъка, това е културния Иерусалим, културния хаджилък и всичко това новата българска ера почвата е тук. И паша, и бей да стана от българското си не излязам. Гаврил Кръстевич. Гандил Кътюв Баев е написано. Роден в Котел през 1817 година, завършил право в Париж, управител на остров Самос, член на Върховния съд на Османската империя, главен управител на Източна Румелия, възрожденски деец, участник в борбата за църковна независимост, писател, член на Българското книжовно дружество, автор на уставата на българската екзархия. Умира в Истанбул през 1898 година на 18 ноември. Поклон! Волная и неволная, и всея же ведени, и неведени, человеколюбче. Блажен успени, дай Господи да почине Твой раб Гаврил и съхраня да бъде вечна неговата памет. Вечная памет, вечная памет, вечная памет. Бог да го прости. Началото на честванията на 200 години от рождението на Гаврил Кръстевич и отбелязването на 120 години от кончината му започна в България на 8 май с тържествено в БАН, където беше проведена конференция за Гаврил Кръстевич
Трима професори изнесеха доклади за неговото дело, както и ние изнесехме информация за рода на Гаврил Кръстевич. За мен е така вълнуващо и радостно и най-вече се радвам, че моят така далечен родственик Кръстевич, който е войчо на майката на Васил Делов, служен генерал от Балканската война, че той е бил така дълбоко вярващ човек, Гаврил Кръстевич. В биографичната му книга пише, че е бил още от малък църковен певец в църквата в Калофер. Освен това, неговия живот е бил свързан с църквата. И останалите роднини в България, които имахме честта да участваме в тази конференция и в нейното организиране. От тук присъстващите, повечето бяха на конференцията. Българската академия на науките отбеляза този юбилей във връзка с това, че той е първият почетен член на Българското книжовно дружество през 1871 година. Всички знаем, че Българската академия на науките е образувана или Българското книжовно дружество през 1869 година, т.е. 2 години след като тя е образувана, той вече е първият почетен член. Светла му памет. Той е бил на високи постове в Вселенската патриаршия. Освен, че е бил така в върховните власти на Османската империя, той е имал така голяма авторитет в Вселенската патриаршия. Благодарение на неговия авторитет той се е застъпил за нашата българска църква, която била тогава в юрисдикцията на Вселенската патриаршия. И както казва господин Здравчев, може би той е бил от едните инициатори за защита на нашата българска църква по него време при разпата с Вселенската патриаршия. Но за съжаление няма наследници, казахте. Няма наследници. Тук са погребани двамата негови наследници, сина му Стефан и дъщеря му Елена. И при ремонт на гробището тук са намерени техните кости и знаци за това, че са погребани тук. Каква е нашата мисия като наследници на тези големи хора? Нашата мисия като българи, като православни християни, да бъдем промишени към нашата църква, към православната вяра. Ние сме на едно място, където приключва рода на самия Гаврил Кръстевич, но ние потомците на неговите брати и сестра сме тук да отбележим годишнината. Така че делото му продължава. Делото въпреки, че земния път свърши. Разбира се, той е в нашите души и ние за това сме тук днес. Присъстващите без отеца, тримата. Нашия дядо е най-големия син на Райна княгиня. И всъщност там се съединяват котленските родове и панагюрските. И ето как се оказва, че ние имаме в рода си такъв велик човек като Анастас Янков, нали, по линия на Райна княгиня и нейната сестра Мария. Всъщност ние сме тук правнуци на Райна княгиня.
трябва да помогнеш на твоя народ. На теб се пада задължението да ушиеш знамето на българските юнаци. Айде провикна се, райна поп Георгиева, попа на Гюрище. Аз уши байрака, аз моторих знака, смърт или свобода. И да почетеме паметта на Гаврил Кръстевич. 200 години е тази година от рождението и 120 години от кончината му. Тук и ние специално сме дошли за това, както и да почетем паметта на друг наш родственик, княз Стефан Богориди, който е всъщност най-изявеният българин по време на Турската империя и в Цариград, разбира се. Стефан Богориди е внук на Софроний Врачански и всички знаеме за грешна го Софрония, който обикалял и земите български, но най-накрая той се установява в Букурещ. И приидох на епископия моя, и приехаме християните радостно, и като не чули от други архиерея, таково е по нашему язику поучение, имаха ме като едного философа. Установявайки се в Букурещ, той става един представител на българския народ, благодарение пък на неговия син Цонко, който е успешен търговец, рода и се замогва. И Софроний Врачански за пръв път прави една прокламация до руския император за освобождението на българския народ. По-късно участва и в създаването на първата войскова част, българската земска войска, където участва и Георги Марчев. Цялата тая българщина, която извира от Софроний Врачански, тя не може да не е предадена и на неговите внуци. Той се постарава да получат най-доброто образование в Бейската академия в Букурещ. Тук, в Букурещ, в подножието на лелеяната българска свобода, свършва земния път на селския поп Стойко. Той и манастирски игумен Серафим, и врачански владика Софроний. Но следва продължение. Когато започва руско-турската война през 1806 до 1812 година, Софроний пише въззвание и позив до българите да помагат на братята руси за своето освобождение. Връх на политическата доктрина на Софроний е прословутата му молба до главнокомандващия генерал на руската армия Михаил Кутузов от 29 май 1811 година, в която той иска създаване на автономия за българските емигранти. Това е времето, когато Софроний вече ще израсне като един истински всепризнат национален водач. Стефан Богориди поема пътя на служба в Турската империя. Той отначало е драгоман в служба на властите. Драгоман, това е малко повече така от преводач. Той е представител, който и помага и при превода. Като такъв той след една неуспешна мисия е заточен, но след освобождението се връща и следва една много успешна негова мисия след една руско-турска война. Той провежда преговорите в Москва и при тези преговори двете страни са много удовлетворени, и руската, и турската. И фактически Стефан Богориди за пръв път тогава е привлечен от султана за съветник.
т.е. издига се неговото положение. Във времето той става много търсен от султана и той решава да му даде титлата княз и да управлява остров Самос. Като остров Самос, там има една много интересна история. На остров Самос е заточен друг, свързан с нашия род. Това е капитан Георги Мамарчев, който и умира там на остров Самос. Но Стефан Богориди практически не управлява остров Самос, а праща Гаврил Кръстевич, който вече е негов съветник, за управител на остров Самос. И това е първото управление, което осъществява Гаврил Кръстевич. Той управлява на няколко години остров Самос. И след това Стефан Богориди, тук както стана известно, той прави много за българите и за гърците, защото той е най-издигнатия по това време християнин в Турската империя. Между другото, Стефан Богориди го праща заедно с синовете му да завърши Сорбоната, защото те били малко палави, така се казва. И като били малко палави, той решава, че трябва някой да ги надзирава. Той бил отличен ученик и ги праща с тях Гаврил Кръстевич. Те са котленци, нали? Оттам се познават и всичките неща, за които говорим. И той действително ги надзирава, като успява, завършвайки право, защото Стефан Богориди специално е изискал той да завърши право. На него такъв човек му е бил нужен. След това, като се връща, той става съветник на Стефан Богориди. А пък неговите синове, двамата завършват също Сорбоната, Александър Богориди и Никола Богориди. По-късно те са потомствени князе. Това е известно, че титлата на Стефан Богориди, която е дадена от султана, е потомствена, да, княз. И те са потомствени князе, двамата, и един управлява източна Румелия, а другия Молдова, както е известно Никола Богориди. Българската общност от дълги години живеещи, значи, даже от 19 век, които са дошли тук в Истанбул, се изселиха и се живеят. Има колония, църкви, гробища, както и вие. Значи, една история, пак има една история, кратка история. Обичаите съхраняват. Обичаите всичко, както в България всичко, обикновено. Вие сте нашата най-ценна част в Цариград, бих казал, защото благодарение на вас всичко го има. Ние сме много благодарни. Ето, за да бъдем днеска тук, благодарение на вас, че ви има. Покаяния, основания, прописания, умиление, образ утешение, духовного просвещения, равно ангелном житие Твое беспреподобне. Молитва хубо и пущени, и в слезах пребивави, Отче Иоанне, моли Христа Бога о душах наших. Колко е броя на българите? Те са много малко сме, за съжаление. Сега мога да ви кажа, че към 400, нито 500 хора. Само 500? Да, само 500. Преди имаше много на османско време, то се казва, че имало към 80 хиляди. После хората се изцелиха и по различни причини. До Втората световна война останали 25 хиляди и след края на Втората световна война вече останаха 1000 и се намалиха до 500. Обаче
Аз се радвам, че от дълги години тези хора, винаги до 400-500 хора, още ги има. Не се изгубиха. А щом поддържат и българско училище, видяхме, че има... Да, има. И там нататък още съм тук. Верен... Да. 67 години. 67 години. Да. Това е... Да векува. Цял човешки живот. Благодаря, подобно и на вас. Аз мога да кажа, тук са потомци на Гаврил Кръстевич и Ерод от страна на неговия брат и на неговата сестра. Потомците на Байчо Кръстев, който е по-големия брат на Гаврил Кръстевич. Тук е Юлия Андреева, на нашата потопчетка, Долорес Здравчева и аз, докато от страна на сестра им, Теодора, е свещеник Александър Радославов. Така че са представени тук всички останалата част от Гаврил Кръстевич и Ерод в България, която е, тъй като Гаврил Кръстевич, неговия син и дъщеря не остават потомство. И за нас е голяма чест ние да сме тук, където Гаврил Кръстевич също е пребивавал, където той е имал много близки отношения с екзарх Йосиф, както и с Антим I. Българската екзархия много ми харесва. Всичко е в стар стил и напомня за времената, в които българите са били тук. Известна историята, че Гаврил Кръстевич успява да спаси от заточение другия велик български свещеник, Иларион Макариополски, като той е бил заточен в Света гора, в манастирите. И когато той отива с една мисия да разреши един спор между два манастира, изпратен от Вселенската патриаршия, всъщност успява да освободи Иларион Макариополски. И от тогава те стават една неразделна двойка в борбата за църковна свобода, като знаем, че Иларион Макариополски е първият, който в 1860 година за пръв път извършва служение на български език тук в Цариград и това е началото на величавата борба. Всъщност фермана за създаването на българската екзархия е написан от самия Гаврил Кръстевич, като той няколко пъти го предлага на Али Паша, който тогава е везира на Турската империя, и последно, след няколко поправки, той е приет фермана и в последствие подписан и от султана. Интересното е, че в фермана за пръв път се появява едно понятие, което в Турската империя тогава не съществува. Това е понятието плебисцит, който той заема от Франция. Той все пак е завършил Гаврил Кръстевич Сорбоната и дава право на всички епархии, които са спорни между гръцката и българската новосъздадена екзархия, да бъдат присъединени към българската екзархия с плебисцит, ако енорашите са повече от 50%. И това действително в последствие се случва при екзарх Йосиф. Всичките македонски епархии са присъединени към българската екзархия. Много хитър ход. Да, много умен ход за пръв път в историята. И от тук се влиза на кабинета на екзарх Йосиф, оригиналния кабинет. Както виждате, този е оригиналния кабинет на екзарх Йосиф. Всичко си напомня за тези времена. Кабинет екзарх. И екзархийската каса. Екзархийската каса, води кално. О, не, тук трябва да се стига. Аз не мога да си позволя да седна на стола, до него може, защото това е... Значи, всеки не може да отвори касата, има три ключови отделни, на три отделни места.
Значи трябва да се съберат трима настоятели заедно и да отворят касата. Тя се премества тук екзархията, като до отпътуването на екзарх Йосиф, което е 1913 година, свързано с Балканските войни, това известно се влошават отношенията ни. Това е седалището на екзархията в Цариград и представлява една прекрасна зала, запазена с всичките необходими атрибути на седалище на един църковен глава. Екзарх Йосиф е втория български екзарх, който е от Ловешки митрополит и който практически осъществява обединението на екзархията, включвайки по негово време епархиите от Македония и Нишката епархия и практически българското землище, което ние познаваме, по негово време е обединено на църковен принцип. Това е една велика личност в българската история и когато е чествана неговата интронизация, 25 години от неговата интронизация, той получава хиляди писма от всички български епархии, като всички го приемат като светилничето на българския народ. Христо Бого молеся, дарвати народу нашему мир и душам нашим велия милост. Теренът, върху който е построена сградата, е дарение на княз Стефан Богориди. Всъщност целият процес започва в средата на 19 век, когато вече в града има една общност от 50 000 души българи. Оформя се и тази идея за основаване на независима българска църква, а княз Стефан Богориди, имайки добри взаимоотношения с султан Абдулмеджид, успява да съдейства за разрешение за строителство на свещенически дом. Подарява терена, върху който ще се построи този свещенически дом и по-късно църквата. Тук имало къща, дървена сграда от типа кьошк, която се разрушава. Конюшнята се прекроява на параклис, това е известният дървен параклис, така се споменава в историята. А 1850 година се строи метоха, триетажната каменна сграда, която виждаме тук с металният балкон. Метох в смисъл като дом за свещеникът. С такава идея е построена сградата. Во време величайшего царя султана Абдула Меджиса Ефенди и патриарха Ианомия са първа съгради метох българска църква. Оней жаролюбивый височайший княз Стефан Богориди пред Богом и человеки святи подари сие место българскому народу и их же народним спомощствованием, иждивением всеобщим и соградися сей български метох. По-късно тази сграда е ползвана и като българско училище с името Свети Кирил и Методий. Също така тук имало и печатница. И тук са се отпечатвали вестник Цариград и списание Македония. В същия период се чертае и план за голяма каменна църква, която ще бъде в план базилика и ще бъде с купол и ще се казва Света Троица. Полагат се основите на църквата, но преждевременната смърт на княз Стефан Богориди е причина да прекъснат и финансовите и политическите помощи за строежа и сградата остава във вид на основи, издигната до 50 см. В 1870 година се издава фермана, с който официално се основава екзархията, българската екзархия. Отново се говори за дострояване на църквата, но реални стъпки по въпроса няма. И в 80-те години вече се взима окончателно решение църквата да се дострои.
След което се наема един архитект в 80-те години да проучи какво е състоянието на основите, положени в 50-те. И архитектът констатира, че тези основи са в много лошо състояние и няма да издържат даже и дървена сграда. И затова се решава да се начертае нов план, да се направи нова църква. Това е архитектът Ховсеп Азнавур. Азнавур е арменец, роден в Истанбул, е учил архитектура и инженерство в Рим, като идва тук и проучва терена много професионално в детайли и открива, че този терен е насип, който се свича към залива Златен рог. И върху този нестабилен насип е невъзможно да се построи каменна църква, както е планирано по-рано, няма да издържи терена. Затова предлага новата църква да бъде направена от желязо. Желязото е ново откритие тогава в строителството. Тогава се прави Айфеловата кула, има други железни сгради. Така е мода и интересен материал. Тази идея се харесва както на екзархията, така и на правителството в София, след което Азнавур чертае плана на църквата. В София се открива банкова сметка и софиянци със своите дарения събират средства, за да започне работата по църквата. Планът е даден за изпълнение на фирмата Рудолф фон Вагнер в Виена, виенска фирма. Тогава са добри взаимоотношенията с Виена. И интересното за църквата е, че тя не е построена, а тя е произведена. Тя е произведена във фабрика. Като големите платформи, които виждаме по нея, са ковано желязо, малките декоративни елементи, които виждаме, са лято желязо. Произведена в фабриката на Вагнер е сглобена пробно в двора й, след което е разглобена и е пакетирана и с лак е пренесена до брега на Дунава, където се товари на кораб и след това вече с кораб се пренася през Дунава, през Черно море, през пролива Босфора, е вкарана в залива Златен рог и е сглобена тук в рамките на 7 месеца. Осветена е 1898 година, а за освещението й пристига и княз Фердинанд от България. Така, ако погледнем църквата, като цяло няма много православен външен вид, по-скоро е католическа, защото Азнавур е католик, въпреки че арменец е католик. Декоративните елементи, които виждаме по нея, някои от тях са класически, има ориенталски стил. Един интересен елемент за тази сграда е символът, който ще видим над входната врата. Слънце с триъгълник и око, свързва се с масоните. Всевиждащото око, да? Да, всевиждащото око. Дали имало масонско влияние в строителството на сградата, никакви документи по въпроса няма. Но се знае, че бащатът на Азнавур, Ховсеп Азнавур, баща му, е основател на масонската лоджа в Истанбул. Много се говореше за реставрацията на църквата, като реставрационният процес беше спешен, наложителен. Азнавур, за да подсили терена, който се свлича към водата, забива 117 кедрови пилоти в основата на сградата. И кедровите пилоти, когато са във вода, не гният. Но в последно време, с многото кораби, нивото на залива постоянно се променя и кедъра на места, оставайки на сухо, беше започнал процесът на гниене и църквата започна да се свлича. Имаше сериозни проблеми в самата сграда, след което започнаха реставрационните дейности. Планира се година и половина да се реставрира. По така непредвидени причини този процес продължи 7 години. Фикрие Булунмаз. На всяка цена искам да спомена за реставраторката, архитектката. Невероятна жена. Направи една прекрасна реставрация. 7 януари тази година църквата се освети още веднъж и сега вече съвсем подновена може да се посети. Така че една от най-интересните и най-красиви сгради в града заслужава наистина специално внимание да се разгледа и като архитектура, и като конструкция, и като история, с много неща заслужава специално внимание. Винаги трябва да се посети. За мира свиши и за спасението на нашите души, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За прошка на греховете на Божият раб Гавриил,
за неговия покой, тишина и блаженна памет на Господа се помолим. Господи, помилуй. Вашия сродник, господин Кръстевич, се роди на земята българска в един старопланински град в далечната 1817 година и отдаде целия си живот, отдаде всичките свои сили за благосъстоянието на българския народ. Тънеш по това време под османското робство, под тегубите на данъците, под властта на султана. Тънещ, но не забравящ своята вяра. И след освобождението, след като той бива назначен изпълнява в румейската част на България длъжността генерален управител, в момента, когато става съединението, той не помръдва ръката си да позвани и да повика турските власти на помощ. Той винаги остава българин. И като всеки добър християнин, прощавайки на всеки, прощавайки и тези издевателства, които са били извършени над него, тогава, когато по халат са го разкарвали из град Пловдив, тогава, когато приятелката на Чардафон Орловец с извадена, обнажена сабя стояла до него с гордо вдигната глава, казвайки: вижте какво направихме с турския служител, той не възроптал срещу България, не възроптал срещу българския народ, срещу Бога, срещу своето отечество. Неговите свети думи, останали до българите, са: ако на мене ми е зле, то нека на България да бъде добре. Брати и сестри, нека по вярата, която имате, Бог да упокои душата на този достоен българин, на вас да ви дарува здраве и утеха. Святих Нико предри сродники честни, и две райскую да обрящу и аз под покаяние. Погибше от час сердцем, возлюбя спаси и спаси. В Стамбул няма никой вече. Няма никой от тях. Ти в Гърция, не в Атина, доколкото съм съобщил. Атина всъщност е рода на съпругата на Гаврил Кръстевич. Да. Но той поколение там не остават. И в Гърция? От двамата няма. Най-близките в момента сме всъщност ние по съребрена линия, които сме. Славна история, но за съжаление вече не успяли да търпят времето. А какво съществува? Казахте, кое не съществува. Кое съществува? Ето Свети Стефан тук съществува, Метоха, екзархията, същото време болницата, още, което не успяхме да върнем. И това по принцип, освен сградата, има нужда от реставрация на старото българско училище в Кункапа. Българско училище, семинарията, за съжаление, не съществуват вече като сграда. Истанбул е космополитен град, че всичко е имало в Истанбул, всичките народи тук са намирали
и от всеки един народ има доста неща оставени. Щастлив в момента, че тия неща ги успяхме и трябва да ги съхраним, а това е наследство, който е дошъл от нашите прадеди и това наследство трябва да го прехвърлим на следващите поколения. И между време да го предадем точно както трябва и с културата, и с традициите, и с всичко, което знаем. И надявам се това още дълго време да продължи в Истанбул. Стефан Богорини, това, което той оставил за България, той никога не се е чувствал друг, защото най-интересният спомена на Гаврил Кръстевич за Стефан Богорини, който казва, българщината се държеше от неговата майка, от майката на Стефан Богорини, която е била всеотдайна и към самия Гаврил Кръстевич, и към децата, и винаги е напомняла за българското и как трябва да се пази българското в нейния дом. Защото, че на старата дървена черква за първ път официално с разрешение и на султана, и на Вселенската патриаршия прави се служба на български език, въпреки че на манастирите някой в България, днеска Македония, имаше служба на български език, но официално за първ път тук прави се. Освен това, значи, това е мястото, където става Великденската акция и който е началото вече на българската екзархия. И тук на тази дървената черква това се случва. А в същото време фермана за независима българска екзархия тук от Иларион Макариополски 1870 година се чете. Това е доста важно и без да забравим, както направихме плобен дес за тия българските будители, също българските учители, българските въждозенци, интелектуалци, които бяха тук и направиха много неща. 200 години на Гаврил Кръстевич в Българската академия на науките, на която той е първият почетен член. Да, изнесехме новина от архива. Значи, след кончината му в София пристигат съпругата му и сина му и предават целият архив в Българския държавен архив. И тъй като история българска е само първата част, има още две части, които са написани, но за съжаление не са издадени, ние в момента сме предприели акция те да бъдат действително издадени. История българска, втора и трета част на Гаврил. Да, ръкописите съществуват и са в Българския държавен архив. Това е голямата новина.